Ето сега да покажа платото и на какво попаднах днеска съвсем случайно. Първо, общата снимка, да се види за какво говоря изобщо. Сега, ето платото, за което говорих, на пепеляш. Много ми хареса. Аз лично мисля да го използвам по най-различни начини. Примерно, ето как изглежда. Примерно, с тези неща му се свалят и може да се замести с ето тези чинии. Примерно. Може всякакъв модел, други разцветки. Стига само да влизат. Другото, което доматки. Тук красотките ми. Много си ги харесвам. Виждате ли го калифорнийския тюлпан? Разкошен домате. Много красив. Останалите също съм ги показвала. Така красива гледка са тези доматки. Сега, добре, като съм тръгнала, ето и розичките. Молинек са това, жълтата. Тази Шарифа Асма, а на тази името и се го забравям. Трябва да погледна къде съм го записала и да ви го кажа. Сега, ето тук, на какво попаднах днеска съвсем случайно, на едно магазинче, малко бутиково магазинче в един блок с ето такива красоти. Порцеланови съдинки. При човека имаше какво ли не, но тези ми ги продаде много изгодно. По 1,50 малките за подправки, а тези по-големите по 3 лева. Ето, чисто нови са. Не са използвани. Ето чашките по 1 лев. Единични бройки, останали последни. Чиниите също са единични бройки, но аз успях да си намеря 6 еднакви от тези. Ето сега тези малките чинийки също по 2 лева. И много съм доволна от тази покупка. Много изгодно. Така, ето сега. Но платото е специално, аз много си го харесвам това. Ето пак ще сме на чиниите. Може всякаква да се замести с всякаква. Отстрани да се украси по някакъв начин, по друг начин. Това е общо взето. Ето. Нациите спът. Така. Ето пак снимката от далече. И това е. Общо взето. Много съм доволна от днешната покупка. Днешния шопинг. Приятен ден и дано и вие да попаднете на такива находки на много изгодна цена.